Соломон Паси е в студиото вече. Движим се и хронологично, исторически, чисто исторически. Ако приемането на България в НАТО през 2004 беше в резултат и от нашата подкрепа за военното нахлуване на американската коалиция в Ирак, в момента има ли залог? Нито едно еднократно действие не трябва да се абсолютизира като причина за влизането ни в НАТО. Да, наистина, нашата работа в Съвета за сигурност 2002-2003 беше ключов аргумент. Да, нашето поведение след 11 септември беше ключов аргумент. Да, поведението на президента Желев през 90-те и на Великото народно събрание, влизайки в коалицията Освободила Кувейт, беше от ключово значение. Но тази година, през 2022 година, има едно друго ключово събитие, което трябва да го отбележим като полукръгла годишнина. Това е 25-та годишнина от подаването на молбата за членство в НАТО. Това се случи февруари месец преди 1997 година от служебното правителство, оглавявано от Стефан Софиянски, назначено от президента Петър Стоянов. Именно това правителство подаде молбата за членство в НАТО и аз тук мога да говоря малко и от първо лице, тъй като имах една неправителствена среща с Хавиер Солана, който тогава беше генералният секретар на НАТО, и се обадих на Софиянски и му казаха: бе, моля ти се, пращай тая молба да я носа, докато стигне по дипломатически пътища, ще забавим членството. Той ми я прати по факс и аз този факс го занесах и го връчих на Солана. Разбира се, той се изчакал всякакви официални пътища. Така че много ми се ще нашата нация, българската нация, през тази 22-та година да отбележи 25-та годишна от кандидатурата ни за членство в НАТО, която съвпада... И че това е бил един процес, в който е имало дълга приемственост. Много дълга приемственост. Това е един от процесите. Двата процеса, НАТО и Европейския съюз, имаха най-дългата приемственост в най-новата история. Кажете ми, кой е решаващия разговор, като влизаме в тази, на това историческо поле, кой е решаващия разговор, след който вие лично разбрахте, че България ще бъде член на НАТО? С кого беше? Кога беше? Аз гледам да не се доверявам на нищо, което не е в ръцете ми. Затова за мен решаващия разговор беше на 15 ноември 2002 година, когато се връщах като външен министър от Скопие, на едно посещение в Скопие. В моя кабинет ме чакаше американския посланник Джим Пардио, царство му небесно. И той ми звънна и ми каза: министър, искам да те чакам. Викам: аз ще се забавя. Все едно, кога се върнеш, ще влеза в твоя кабинет и ще чакам, ако трябва ще спа там, докато дойдеш. Влезах си в кабинета, той ме чакаше и ми връчи поканата от президента Джордж Буш за членство в НАТО. Сега и тази покана и снимката, как той ми я предава, са в кабинета ми в Атлантическия клуб. Така че части от историята могат да се събират и точно една седмица след това, на среща в Прага, ние наистина получихме поканата за членство в НАТО. И стигаме до ключовия въпрос. Как реагираха тогава руснаците? Тъй като вие, предполагам, сте се срещнали, информирали сте ги, сондирали сте тяхното мнение и техните позиции. Каква беше реакцията на администрацията на президента Владимир Путин, който беше в първия си мандат? Имаше едни доста по-умерени отношения и с Европа, и с Съединените щати. Ще се върна към този въпрос, след като направим един анализ какво иска президента Путин в момента. Президента Путин в момента като че ли иска да изобрети машина на времето, с която машина на времето той казва: НАТО искам да се върне от там, където е било до 97-ма година. Иска да върне Карибската криза, защото заплашва, че ще монтира ракети в Куба и в Венецуела срещу Съединените щати, което е абсурд. С машина на времето ни връща от преди 1994 година, когато е подписано Будапештинския меморандум, с който Украина се отказва от ядрените оръжия, които са на нейна територия, срещу което Русия, Америка и кой ли не още гарантират териториалната цялост на Украина, който договор е напълно погазен с анексията на Крим. И президента Путин също така иска дори да върне времето от преди 2002 година. Съветвам нашите зрители да видят неговото изявление от 21 септември 2002 година, след срещата му с българския президент в Москва, на която той казва: аз напълно приемам българския избор за членство в НАТО. Е, всичко това той иска да го върне назад и сега казва: давайте историята да я започнем от начало. Много неща се промениха в света.
Но припомняйки точно тези събития, аз не случайно ви зададох въпроса как реагираха руснаците тогава. Те наистина имаха умереност и в подхода, и в позициите. Войната в Ирак раздо петрола толкова, че той започна да пълни хазната на държавите, производителки на петрол. В момента апетита на президента Путин е по същия начин уголемен. Той е незадоволен. По какъвто начин беше апетита на Хитлер преди Втората световна война? Мюнхенския сговор през 1938 година дава на Хитлер Судетската област от Чехословакия. Не е ли много силно това сравнение? Не е много силно. Апетитите на президента Путин се увеличиха, се умножиха, магнифицираха първо след анексията на Южна Абхазия, Южна Осетия и Абхазия от Грузия през 2008 и второ след анексията на Крим през 2014 година. И ако Запада продължава да толерира апетита на руския президент, няма да има край на този процес, както нямаше край и на апетита на Сталин и на апетита на Хитлер. Впрочем, не случайно, Хитлер и Сталин в продължение на година и половина-две бяха в един много интимно прегърнат съюз, в който те искаха да си разделят света, но просто Сталин не изчисли, че Хитлер е по-ненадежния от него самия. Има две хипотези в момента западния свят. Два типа анализатори. Едните ни убеждават, че наистина се върви към военна операция, начало на военна кампания. Другите пък казват, като списание Икономист, че се съмняват в това, защото вътре в Русия няма нищо, което да убеждава обществото в нуждата от подобна военна кампания. Едно нещо трябва да е почти сигурно, за да не кажа съвсем сигурно, че Русия ще нахлуе в Украина. Сигурен. Русия ще нахлуе в Украина. Това, което не се знае кога, как и колко много ще нахлуе. Искам отново да се върна на вашия въпрос, на който не отговорих, за да не оставате с впечатление, че не искам да отговоря на някакъв въпрос. Как са съдържали руснаците с нас? Да, ние имахме изключително откровен, даже бих казал добър диалог с Русия. На Русия ние казахме, че влизаме в НАТО. На Русия ние казахме, че изграждаме американски военни бази. Ние три пъти градим американски военни бази в България и всичко това става в името на борбата срещу тероризма и на световния ред и мир. Три пъти го обясняваме това нещо. Три пъти те казват окей. Това обаче, което е най-важно в разговорите с Русия, са два ключови елемента. С Русия трябва да се говори с голямо уважение и с отлично въоръжение. Това са двата ключа за успеха в разговорите с Русия. Ако ти не си добре въоръжен, те няма да те уважават, а ако ти не ги уважаваш, тогава нещата стават още по-сложни, защото една от причините Грузия да пострада беше все пак не 100% в Русия, беше до някъде и в самата Грузия. Има ли значение как ще е въоръжена една малка страна пред руското въоръжение? Ние не сме една малка страна. Ти въобще не сме една малка страна. Ние сме част от Европейския съюз, който е половин милиард души. И ние сме част от НАТО, което е повече и от Европейския съюз, защото там вече броим и Съединените щати и Турция. Все едно да кажете, че Малко Търново била малка част от България. Че Малко Търново е част от цяла България. В никакъв случай. Ако проблем има Малко Търново, това е проблем на цяла България. Да се въоръжи страна като България, има ли значение? Ако Русия има твърдо решение и някакви планове, които следва и действа. Господин Иванов, ние у нас продължаваме да мислим за нас като България. Ние трябва да мислим за нас като света. Ние сме НАТО, ние сме Европейския съюз, ние сме едно семейство. Вие имате семейство у вас, вие не може по-отделно да защитавате жена си, по-отделно себе си. Вие си защитавате цялото семейство. Същото е и в нашия контекст. И тук вече идва на линия думите на Маргарет Тачер, които казват, че дипломацията без оръжие, това е като оркестър без инструменти.
Ако ти искаш добра дипломация, ти трябва зад себе си да имаш много добро въоръжение. И затова отворете вестник 24 часа от дата 3 ноември 1999 година, когато Атлантическия клуб, забелязвайки, че границата на стълкновение в Европа, на противопоставяне по-точно в Европа, се мести от запад на изток, ние казахме 99-та година, да, и ядрените оръжия, и те трябва да се преместят от запад на изток. Ядрените оръжия не са нападателни, защото никой не е напада с тях. Те само приключиха Втората световна война. Те не са и отбранителни, никой не се е отбранявал с тях. Единствената функция на ядрената оръжие е, че те възпират. За това, че нямаше Трета световна война и за това, че Третата световна война беше потушена под формата на студена война, трябва да благодарим на добрите ядрени оръжия. На паритета, по-точно и това, което, и това, което ние казахме 99-та година, продължава да е вярно. Ако се изместят ядрените оръжия от Белгия, Холандия, Англия, Германия, където още ги има в Централна Европа, по Черноморието в България, Румъния и Турция, тогава паритета в Черно море ще въдвори мира в Черно море. Когато една страна е непропорционално въоръжена, а Русия владее около 90% от оръжията в Черно море, може би 95%. Добре, един такъв въпрос. Ако има ядрени оръжия, хипотетично, на бреговете на Черно море, тогава какво пречи Куба да поиска разполагане на ядрени оръжия? Това не е ли отново връщане назад във времето към годините на кубинската криза? Не говоря за Куба в момента, защото отношенията между Куба и Съединените щати, те имат една много специфична динамика. И аз лично допускам, че Куба може в един момент да се присъедини към НАТО, ако европейските страни членки поискат това. Кубинската тема е много голяма. Предлагам ви да я оставим за по-спокойни часове, защото в момента сме под натиска на украинската криза. Но едно от най-важните неща в отношенията с Русия е следното. Русия не иска да разговаря с Европа. Европа е много малка на Русия. Ще ви дам един много... Русия иска да разговаря с Съединените щати. Ще ви дам един конкретен пример от моята практика. 2004 година ние сме домакини на министерската среща на ОССЕ и аз трябва да между 55 делегации да координирам финалното заключение. Всички делегации го подписаха минус една. Познайте коя е тая минус една. Руската. Естествено, руската делегация. И му казвам на Сергей Лавров, викам бе, Сергей, такава прекрасна среща имаме, такова прекрасно българско председателство. Защо искаш да сложиш капката с катран? Аз ли те обидих с нещо? България ли ти е виновна с нещо, че се отдърпвате? Той ми каза, Соломон, нищо общо няма това с България. Нищо общо няма това с тебе. Това е между нас и американците. И няколко дни по-късно, абсолютно същите текстове или почти същите текстове, които той отказа да подпише в София, защото нещо не му отървало. Същите тези текстове бяха подписани, само че в съвършенно различен формат и контекст. Това беше формата НАТО-Русия в Брюксел. Русия казваше на света, когато срещу мен е едно цяло НАТО, когато срещу мен са американците, аз ще подпиша. Но когато аз съм една от 55 равноправни държави, не ме бройте там. Продължава ли по този начин разговора? Руснаци, американци през Европа. Европа като някакъв театър на действие, като нещо, което няма толкова голямо значение. Ами, за да има значение Европа, тя самата трябва да се вземе в ръце. Европа няма лидери. Европа няма лидери, които да обединят една обща позиция по отношение на Русия, по отношение на други световни проблеми. Има маса световни проблеми, където Европа, въпреки че претендира да бъде глобална сила, напълно отсъства. Европа, например, напълно отсъства от Близкия изток. Нямаме Европа там. Европа напълно отсъства от конфликта в Корейския полуостров. Нямаме Европа. Е, как тая Европа ще стане глобална сила, като отказва такива неща? Но като говорим за какво да правим с Украина и с Грузия, нека да помисли малко за решенията. Ние не можем да влезем сега във война с Русия заради Крим. Крим, за съжаление, поредният замразен конфликт, който ще се решава чак един ден след като президента Путин не изпълнява функциите, които в момента изпълнява. За съжаление, това е тъжната реалност. Но това, което ние можем да направим като Запад, ние можем да приемем Украина в НАТО, казвайки, че ние няма да се занимаваме в този момент, няма да правим конфликт с Русия. Това е една от червените линии. Как се случва това?
Това се, за Русия. Това се, значи, както се обединиха едно време източна и западна Германия, така един ден ще се обединят Украина с Крим. Както беше приет Кипър, в само половината от държавата беше приета в Европейския съюз и вратата стои отворен. Добре, като се обедините, като станете един, ще приемем целия Кипър. По същия начин, тази част от Украина, която в момента е незасегната военно от Русия, може да бъде приета в НАТО и тази част от Грузия, която е военно незасегната от Русия, може да бъде приета в НАТО. Добре. Много ви благодаря. Последен въпрос. Българската реакция. Какво мислите за нея? Същия въпрос зададох и на госпожа Нейски. Българската реакция... Тя можеше да бъде и по-бърза, и по-пъргава, и по-светкавична. Като цяло реакцията е окей, но да речем, правителството е чисто ново, не може да реагира на същата минута. Това е преодолимо. Големия проблем, който ние имаме в момента, не е Русия. Русия е голямата заплаха. Но големия проблем, който ние имаме, е Китай. А това, което искам да кажа на това и на всяко следващо българско правителство, е, че ако ние искаме да реформираме държавата си, трябва да имаме воля да реформираме Европейския съюз и НАТО. Какво правим с Китай? Голямата задача на Запада в отношенията му с Китай е създаване на алианс, военно-политически алианс между Запада, сиреч НАТО и Индия. Това е голямата политическа задача и аз нарочно ги казвам тези неща пред вас от тук да се чуят в правителството, защото това, което Атлантическия клуб говори от вече 31-2 години, то обикновено, за да не кажа винаги или почти винаги, се случва с известно закъснение. Ако България поеме инициативата от неправителствени организации, които са доказали своята визия, уверявам ви, че България ще седи много по-добре на западния терен. Благодаря ви за анализа. Дами и господа, Соломон Паси в 120 минути. Предаването следва.